Неговият гол има веднага резонанси по трибуните, където зърнахме колко посърнали изглеждаха лицата на легендите от Ролинг Стоунс. Голът обаче беше световна класа. Може би топката се отклони съвсем леко от тялото на Кристенсен. Не мога да бъда сигурен. Имаше достатъчно скорост. Какво ускорение само при завършващия удар на Белингам. Реал Мадрид усилваше натиска си и от началото на второто полувреме си личеше, че има различен подход към противниковата врата. Смените на Анчо, което може все още да тегне за засада. Такава няма. По много щастлив начин топката се озова в краката на Белингам, но той беше достатъчно съобразителен, за да я реализира.